Ами ние в живота си общо взето се ни се иска да е нашата воля и това е защото не познаваме Божията любов и не познаваме собственото си обожество, както би казал свети Серафим Саровски, обожество значи беднота. Ние сме бедни, бедни сме на мъдрост, бедни сме на знание за бъдещето. Много пъти на нас това, което в момента ни се струва много желано, много хубаво, всъщност в Божите очи то е някакъв прах и пепел. Да. И затова, когато се научиме да вярваме в Бога и в Божията мъдрост и в Божията любов към нас, че Бог се грижи за нас, то тогава това, което казвате, няма да се случва. Ние действително ще се оставим Бог да ни води. Господи, това не че много ми харесва, ама като си казал пък там да бъда, аз там ще отида. Ето това са вече неща, които обаче изискват по-голяма духовна зрялост. Те не стават изведнъж. Въобще в духовния живот трябва да се научим да бъдем търпеливи. Много хора са нетърпеливи, искат, де се казва, и духовни дарове бързо да им се дадат, и някакво спокойствие бързо да придобият, и радост. Значи тези неща всички постепенно Бог ги дава, когато Той прецени. Мисълта ми беше, че в духовния живот нека се да научим да бъдем по-търпеливи и с молитва да изпросваме действително Божията воля. И това всичко постепенно ще ни приведе и в по-мирно състояние на душата.